Какво ще стане, ако едни решат да отидат на... Да взимаш да ме закараш на почивка. На Монако и Ривиерата искаш ли да те закарам? Други също решат. Сега е перфектният момент да отидем на почивка. А трети... Кажи, Ивано. Коло, искаме с дъщерята да закараш на почивка. Не мога. Отпадаме, майко! Аз ти как на баща ти не може да се разчита, Кирилке. търсят начин да не отидат. Къде изчезнато и моето гнуе? На здраве, Коле! На здраве, Иване! Какво става, Коле? Оправи ли колата? Не съм, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва, бе. Кирилке, тук имаше безостация, защо не спряма? Само, майко! Не работят спирачките му! Нищо не става! Бой, Кирилке, какво ще прави само? Може кажеш да отидем на аквапарк? Спаски, накрая ще се скараме. Следваш такова настроение да ми тръгваш на почивка, няма да се разберем. Бе, брат, камци, то път няко се обърка. Дали? През целия си живот един ден не съм работил. И сега на почивката ми ще работя. Как така, бе? Заради теб, Спаска, защото ти ма нагара. Дойдохме на почивка, за да почна работа. Мечо, ние какво правим тук, бе? Нали на Слънчев бряг щяхме да ходим? Да, Никол, отдавна искам да ти кажа, че, нали, мазна... Никой не работи в момента. Като са почивни дни, защо тогава някой е дошъл в неработно време и ме е сложил на мен изкоба? Кажете. Опитах се да обясня, че аз съм от аквапарка. Какъв се явявате от аквапарка, ако мога да попитам? Чакракчия. значи кой точно? Идва и ти направо. Кой? Аз? Това там не е ли жена ти? Тя май някой друг я занимава, а? Бой, прилича на червец. Марука, давай да правим тикток да гледат, да знаят колко сме напреди. Този безкащи! Кирилке, мисля, че знам как мога да направим пари. Как му? Пак замириса на война. Ой, чакай, аз нищо не съм направил! За да му се направи тиктока! Защо, ма? Защото лятото свърши! Не, защото тази зима ще бъде лято и всички отиват на почивката. Ама ти на последно време, къде ти втидаха забити? Да къде отидаха? От 6 декември само в кината.